хора, вие сте с канала ми и ще търсиме Франк. Събрал съм кутийки от новия сезон. Ето 8 кутии с един мегабокс. Ето, отварям. Няма нищо. Тук пари. Търсиме го. Сега. Чакаме и... да бе. Няма. Никой после ще се върна като събера кутии. Еми ето хора, спечелих ето този герой. Бе, айде чао.